Здравейте! Днес ще си говорим с Моника Гоцева за инсулинова резистентност, отслабване и нейният сайт заряднозаотслабване.com. Какво те вдъхнови да създадеш тази платформа за здравословно хранене и физическа активност? Зад зарядно за отслабване седя аз в целия си блясък. Една над 25 годишна борба. Била съм на всякакви диети. Пращах си кръвта в Германия за тестове. Не можех да намеря правилната диагноза за себе си. Затова бях на влакчето на ужасите нон-стоп на асансьора, нагоре, надолу и непрекъснато търсех. Затова направих зарядното, за да мога да зареждам хората като мен, други, които имат такива проблеми и които са в безизходицата, в която аз съм била. Много пъти, знаеш ли, казват, ти не си експерт. Защо? Защото нямам много дипломи на стената. Аз казвам, да, но аз съм от обратната страна много експериментирала и това ме прави повече експерт. Защото аз непрекъснато ровя. Том на мен помага и на другите. Аз виждам веднага резултата. Така че това прави отново и всъщност това е мисията да ги зареждам.